за важността на това да знаем каква сила има свободната воля. Още по-нетърпимо е твоето класифициране на свободната воля сред безполезните учения, без които можем. На нейно място ти ни даваш списък на това, което ти смяташ за достатъчно за християнското благочестие. Една схема, всъщност, която един юдей или един езичник, които не знаят нищо за Христос, лесно биха начертали – защото не споменаваш Христос и в една единствена буква, като че смяташ, че християнското благочестие е възможно без Христос, доколкото с цяло сърце служим на Бога, който самият е доброта, казваш ти. Какво да кажа тук е разъм? Ти излъчваш лукиан от всяка своя пора, пиеш от епикур с кофата. Ако не смяташ тази тема за необходима грижа за християните, любезно се оттегли от бойното поле ние нямаме допирна точка. Аз мятам тази тема за жизнено важна. Ако е нерелигиозно, безделно, излишно, твоите думи, да знаем дали Бог предознава въобще нещо, дали нашата воля е по някакъв начин участваща в нещата, свързани с вечното спасение, или дали е просто пасивен предмет на делото на благодата, дали вършим нашите добри и зли дела от чиста необходимост, т.е. дали всъщност не сме пасивни, докато те биват изработвани в нас, тогава може ли да попитам кое всъщност представлява благочестиво, сериозно, полезно познание? Това е слаб аргумент, Еразъм. И това вече е прекалено. Трудно е да го припишем на незнание от твоя страна, защото вече не си млад, живял си сред християни и от дълго време изследваш светите писания. Не ми оставяш никаква възможност да те извиня или да мисля добри неща за теб. И освен това, Папистите оправдават и приемат тези възмутителни изявления, само защото ти пишеш против Лутер. Ако Лутер го нямаше и ти напишеше това, те биха те разчленили на парчета. Платон и Сократ може да са ми добри приятели, но истината трябва да бъде почитана над всичко. И колкото и е ограничено да е твоето разбиране на Библията и на християнския живот, дори някой, който е противник на християните, трябва да знае как те смятат или не смятат за полезно и необходимо. А тук ти, теологът, учителят на християните, който трябва да пише за тяхно наставление трактат за християнството, не просто се колебаеш по своя скептичен начин, кое е полезно и необходимо за тях, ти самият се нахвърляш върху себе си, отхвърляш своите собствени принципи и правиш твърдение, нечуто до сега твърдение, че това е нещо несъществено. Когато всъщност, ако то не е наистина съществено и не е известно със сигурност, тогава не остава нито Бог, нито Христос, нито благовестието, нито вярата, нито нищо друго дори от юдаизма да не говорим за християнството. В името на безсмъртния Бог е разъм, колко уязвим ставаш себе си, колко открит оставаш за атаки и подигравки. Какво добро и правилно би могъл ти да пишеш за свободната воля, когато с тези твои думи ти издаваш крайно невежество относно писанието и благочестието. Но аз ще спра до тук. Няма да използвам моите собствени думи, за да се занимавам с теб. Това може би ще направя по-долу. Ще се придържам към Твоите. Образът на християнството, който си очертал, съдържа, освен другите неща, следното. Трябва да се борим с цялата си сила, да се придържаме към изцелителния балсам на разкаянието и да се опитваме чрез всякакви средства да придобиваме Божията милост, без която човешката воля и дейност са неефективни. И това. Никой не трябва да губи надежда за оправдание от Бога, който по самото си естество е доброта. Тези лишени от Христос, лишени от духа Твои думи са по-студени от лед. Всъщност те отнемат красотата от Твоето красноречие. Може би те са неохотно признание, извлечено от теб, бедния човечец, поради страха от тиранична иерархия, иначе изглеждаш като краен атеист. Поне това е, което твоите думи твърдят, че има някаква сила в нас – че има такова нещо като борба чрез собствената сила. Има милост в Бога, има начини за придобиване на тази милост. Има Бог, който по природа е справедлив и самият Той е доброта и така нататък. Но ако човек не знае каква е тази сила, какво хората могат да правят и какво се прави за тях, каква е тази борба, какъв е обхватът и границите на нейната ефективност, тогава какво да прави? Какво ще му кажеш ти да прави? Нека да видим. Нерелигиозно, безделно и излишно е, казващи. Да искаме да знаем дали нашата воля действа нещо в нещата, отнасящи се до вечното спасение или дали е напълно пасивна под делото на благодата. Но тук говориш обратното, казвайки, че християнското благочестие се състои в да се борим с всичката си сила и че без Божията милост нашата воля е неефективна. Тук ти явно твърдиш, че волята е в някакво отношение активна в нещата, отнасящи се към вечното спасение, защото ти я представяш като борба. И отново ти я представяш като обект на божествено действие, когато казваш, че без Божията милост тя е неефективна. Но ти не определяш границите, в които трябва да мислим за волята като действаща и като пасивна. Ти правиш всичко възможно да създадеш невежество относно това, какво Божията милост и човешката воля могат да извършат, чрез самото твое учение, което учи какво Божията милост и човешката воля всъщност вършат. Така тази твоя предпазливост те върти в кръг. Тя те прави да решиш да не заставаш на никоя страна, да се измъкваш от сила и хариб да не засегнат така че ако вълните в открито море те люлеят и заливат, да можеш да твърдиш всичко това, което сега отричаш и да отречеш всичко, което сега твърдиш. Ще изложа пред теб твоята теология с няколко аналогии. Да предположим, че един поет или оратор никога не е мислил за това какви способности има, какво може и какво не може и какво предметът, който засяга, изисква от него. Никога не е взел предвид поговорката на Хораци относно – какво ременете могат да носят и какво не могат. Но направо се залага с работа, мислейки си. Трябва да се боря да го направя. Безделно и излишно е да питам дали има достатъчно познание и красноречие и способности. Какво би си помислил за него? И ако някой, който иска богата реколта, не е бил достатъчно безделен да свърши излишната работа да изследва естеството на почвата, както Вергилий в Георгиките толкова безделно и безсмислено съветва, а се втурва необмислено към работата, не мислийки за нищо друго, освен работата, и оре морският бряг и хвърля семето си навсякъде, където има свободно място, било то на пясъка или в кълта, какво би си помислил за него? А ако човек, който е тръгнал на война и иска славна победа, или носи отговорност за някаква друга област от общественото служение, не е толкова безделен да размисли какво има в своя власт, било съкровищница, от която да се финансира, било то подготвени войници, било то възможност за действие, но пренебрегва съвета на историка: Преди да действаш мисли и когато си обмислил, действай бързо. И тръгва напред с затворени очи и запушени уши, кръщейки само Война, война! надявайки се на делата си. Кажи ми, Еразъм, какво мислиш за такива поети, фермери, генерали и държавници? Ще добавя един текст от Евангелието. Кой, ако иска да строи кула, не сяда първо да пресметне разноските, дали ще има да я довърши? Е, каква е оценката на Христос за такъв човек? Сравни Лука 14 глава 28 стих. Точно по такъв начин ти не предписваш нищо друго, освен да вършим дела. Но ни забраняваш да изследваме, измерваме и познаваме границите на нашите способности, като че ли това е безделно, излишно и нерелигиозно занимание. В това, с целия този ужас от неблагоразумието и тази показна трезвост, към които те тласкат твоята велика предпазливост, ние те виждаме да получаваш неблагоразумие в неговата най-лоша форма. Софистите са наистина глупци и луди да следват своите празни изследвания, но те грешат по-малко от теб, който всъщност учиш хората да отглеждат в себе си лудост и ги предаваш на глупост – и твоята лудост е още по-голяма, защото ни уверяваш, че тази глупост е най-красивото християнско поведение, почтеност, сериозно благочестие и спасение. И ако не правим това, което ти ни казваш, твърдиш, ти, заклетият враг на твърденията, че ние сме нерелигиозни, безделни и празни, и така ти възхитително се промъкваш покрай сила, но избягваш и харибда. Увереността в собствените ти умения е това, което те води – Мислиш, че чрез своето красноречие можеш така да заблудиш читателите, че никой да не осъзнае какво пазиш в сърцето си и какво се опитваш да постигнеш с тези твои хлъзгави писания. Но Бог не е за подиграване и не е добра политика да се изправяш срещу Него. Нещо повече. Ако ставаше въпрос за писане на поезия или подготовка за жътва или военна или обществена служба или пък строеш на къща, за които да ни учиш на такава лудост – би било възмутително, особено от такъв велик човек като теб, но би могло да ти бъде простено, поне от християните, които не обръщат внимание на тези временни неща. Но когато казваш на християни да позволят на тази лудост да ги води в техния труд и да ги убеждаваш, че тяхното следване на вечното спасение те не трябва да се занимават да знаят какво е в тяхната сила и какво не е, та това направо е грях, който е наистина непростим защото докато не знаят границата на своите възможности, те няма да знаят какво да правят. Докато не знаят какво да правят, не могат да се покаят, когато се грешат. А непокаяното сърце е непростим грях. Ето къде ни води твоята умерена скептична теология. Така че не е нерелигиозно, безделно или излишно, а в най-висша степен разумно и необходимо за християнина да знае дали неговата воля има нещо общо с нещата свързани с спасението. Наистина, нека да ти кажа, това е опорната точка, на която се крепи нашата дискусия, същественият проблем между нас. Нашата цел е просто да изследваме какви способности има свободната воля, до каква степен тя е подчинена на божественото действие и как стои по отношение на Божията благодат. Ако не знаем нищо за тези неща, няма да знаем въобще нищо за християнството и ще бъдем най-окаяни сред всички хора на земята. Който не е съгласен с това твърдение, трябва да признае, че не е християнин, и който го усмива или подиграва, трябва да осъзнае, че е първи враг на християните. Защото, ако аз съм невеж по отношение на естеството, размера и ограниченията на това, което мога и трябва да правя по отношение на Бога, ще бъда също толкова невеж и несигурен за естеството, размера и ограниченията на това, което Бог може и ще направи в мен. Макар, че Бог всъщност действа всичко във всички. И така, ако съм невеж по отношение на Божиите дела и Божията сила, аз съм невеж по отношение на самия Бог. И ако не познавам Бога, не мога да Му се покланям, да Го хваля, да Му благодаря или да Му служа, защото не знам какво дължа на себе си и какво на Него. Следователно, трябва да имаме в ума си ясно разграничение между Божията и нашата сила. Божието, и нашето действие, ако искаме да живеем благочестив живот. Така, както виждаш, тази тема е част от всяко завършено обобщение на християнството. Познанието на себе си и познанието за Бога и Неговата слава са свързани с нея, което означава, мой скъпия разъм, че е просто нетърпимо от твоя страна да наричаш познанието за нея нерелигиозно, безделно и излишно. Твоите претенции към нас са много – но страхът от Бога изисква от нас всичко. Наистина, ти самият виждаш, че всяко добро в нас се дължи на Бога и го твърдиш в своето обобщение на християнството. И това твърдение със сигурност изисква и второ твърдение, а именно, че само Божията милост изработва всичко, а нашата воля не извършва нищо, а е предмет на Божественото действие, иначе не всичко би се дължало на Бога. И все пак, малко по-нататък ти отричаш, че е религиозно, благочестиво или разумно да твърдим или да знаем тези неща. Само един непоследователен мислител, несигурен и неопитен в Божиите неща, може да говори по този начин.